Празни болнични коридори, празни лекарски кабинети, отделения под ключ. Така посрещна новата година многопрофилната болница за активно лечение в Дулово. Единственото болнично звено, което все още работи, е детското отделение. В момента имахме 7 деца. По принцип гледаме да ни приемаме, защото не знаем въобще дали ще ни съплатят тези пътеки, защото нямаме сключен договор още с здравната каса. Въпреки че в отделението работят 3 лекари и отговаря на медицинските стандарти, в края на седмицата и то ще последва съдбата на останалите 2 отделения – неврологично и вътрешно. Сутрин, нали, получихме нареждане, че трябва да ги изпишем. Те, с които имат поне 5 дена минимален престой, и до петък трябва да изпишем всички останали. Сред последните пациенти, които са приети в отделението, е малкия Илкер. Казаха, че ще закрият болницата. Трябва да ходим в Силистра, ама не може. С много температура. Тази вечер бях тук с него. Не искаме да се затвори. Не искаме да се закрива. Какво ще правите сега, ако нямате болница от тук нататък? Не знам. Не знам. Много лошо. Много лошо. Наистина много лошо. Ни на село нямаме както трябва лекар. Дуловската болница занапред не може да работи като болница за активно лечение. Причината е, че не отговаря на стандартите за брой на специалисти. 8 лекари са напуснали работа от 1 януари. В момента болницата работи само с 10 специалисти, които обаче също са с предизвестия за напускане. За нас този момент беше очакван, да. Просто го си го очаквахме, защото макар и, нали, идвайки нов управител, когато много се постара, нали, доктор Цветкова, тя направи много неща за нас, но това, което се е случило преди тези огромни дългове от 3 милиона и половина, те не могат тук така, нали, да се изплатят и да се махнат и така нататък. Намалявайки обема на работа, съответно и заработката намаля, оттам се стигна и до това, че няма средства да се плащат, нали, дълговите и така. Затънахме. Агонията на болницата продължава повече от 5 години. Тя бе и сред първите в списъка на бившия здравен министър Божидар Нанев за закриване заради липса на ресурс за осъществяване на качествено лечение. Защо се стигна до тук? Може би бившото ръководство, което управлявало болницата, не е било дълновидно. Лош менеджмент. От 7 отделения днес в болницата са останали само 3. Приходите от клиничните пътеки от 60 000 лева стигат единствено за заплати на 70 членния персонал, но не и за погасяване на финансовите задължения към доставчици и кредитори. Затова и специалистите масово напускат, включително и ръководството. В момента управителът е в отпуска с предизвестие за напускане. Имам молба подадена за напускане на 18 февруари. И за съжаление няма и човек, който да назначим за управител. Няма и желаещи, поне са тези, които, с които разполага болницата. Никой от лекарите не желае да поеме изпълняващ длъжността управител на болницата. А знаете, че наближава времето за сключване с договорите с районната здравна каса. Заради тежкото си финансово наследство, общината няма възможност да дофинансира лечебното заведение. Така, единственият вариант за спасение на малките болници, лансиран преди време от министър Стефан Константинов, е да станат филиали на областните. За това обаче са необходими промени в законодателството. Ние бихме работили, ако има законова уредба. Ние нищо не можем да направим без да се промени закона. А докато това стане, най-вероятно още едно лечебно заведение ще бъде заличено от здравната карта на страната. Община с толкова жители, 35 000 без болница, аз просто не знам, ни ще мрем като пилци, казвам ви го честно. Тук има болни, които даже от селата трудно идват, нали, не могат да си платят пътя, а камо ли до Силистра? А Силистра е на 40 км.